Добро утро. Добро утро. Чакай, Марковски брат. Първо е добър ден, след 9 часа е добър ден. Да не цитирам, за мен отдавна е добро утро, аз съм на работа отдавна. Но да не цитирам Господа, нали, и така. Сега, нямате всъщност някакви продукции съвместни, нали, за да ви наричаме Марковски Брадър, само решихме, че е интересно. Не, не, е късно, но не е късно. Да. Никога не е късно да станеш за резил. Да. Да. Искате ли да видите как сме ви описали визитки, всъщност сме ви направили едно общо. Да. Чакай малко, къде извадихте досиета? Досиета? Има комисия, тук е много близо, между другото, и ние сме добри отношения, така че дайде да видим какво там са казали. На 10 ноември 1989 година Вени Марковски излиза на Горнобански път и гледа за последно кордона на Тодор Живков. По-късно казва, че проблемът на българските политици е, че им липсват първите 20 години в Мерцедес. Днес Вени е международно признат IT-експерт, но се е пробвал и като издател на вестник, в училище и в казармата. В сферата на журналистиката насериозно се изявява брат му Игор Марковски. Той има собствена аукционна къща и изкуството е голяма част от живота му, подобаващо за човек, който може да впише и актьор в професионалната си биография. И Игор и Вени са родени в Скопие, синове на писателя Миле Марковски. Фамилията им всъщност е артистичният псевдоним, даден от поетът Теодор Траянов на техния дядо, писателят Венко Марковски. Да, добре. Много добре, толкова кратко и толкова съдържателно. Даже си изненадах, че имате и снимката от времето, когато тренирах футбол в Левски. Стига и такива, да, на 11 годишна възраст. В Левски той е бил директор на връзки с обществеността в ЦСКА. Нормално е. Случат се такива понякога. Човек греши понякога. Ти или той, не знам кой е. Не. Очевидно е, че Левски си е Левски. Две думи за Стилиян. Като бивш директор и предполагам продължаващ да си фен на ЦСКА, българския футбол и така нататък. Потресаваща новина, общо взето. Лоша. Обаче пък има и хубави страни. Не се случи в България, защото тук ще да го затрият, бъди сигурен в това. Там може и да го спасат, както се казва. Между другото, много широка обществена подкрепа там. Не само на феновете, по принцип и на враговете, както се казва. Но гледам какви глупости пише във Фейсбук и умирам от смях, да ти кажа честно, за тази новина. Какво пише? Глупости. Ние също си говорихме сутринта рано, между другото. Чакай, знаеш колко хора има болни от левкемия? Не, точно за това говорихме, че ако в България отиде с температура, нали, защото той отишъл с температура, нали, ако ти отиш с температура, първо никой няма да те приеме никъде, нали, ти с температура, ако се обадиш на GP-то си, ще ти каже... Пи един аспирин, там... Парацетамол, айде да не казвам търговски и наименувания. И с това ще се приключи. Така е. И с това ще се приключи. Така че в цялата работа е късмет. Не, интересно, истина, аз без да знам, че това ще бъде част от темата, сутринта четох Guardian да видя какво пишат в английските вестници. И ми се насълзиха очите, като видях реакцията и на съотборници, и на треньори, включително и от Celtic треньора, който се изказва, че това е... Тази уникална подкрепа, която ще получи там и тази възможност да го излекуват, наистина тук никога не може да има. Мене ми се насълзиха очите, като сравних статията в Guardian с статиите в българските вестници. Но това, което е, той казва, една ние сме с теб, да, беше едното, да, послание. Ти четеш още върстове си, но това, защото трябва да... И трябва все пак да съм в час и да видя кой и какво. Там заглавията са уникални, между другото, но само това да беше. Добре, ние сме ви поканили като братия. Да. Малко хора, включително и аз, нали, не винаги познавам ви двамата, но не винаги мисля за вас като за брадърс. Ние трябва да ти благодарим, защото така се събираме. Аз не си спомням друг път да сме имали участие между другото заедно някъде. Не, никога не сме имали участие. Не, и не беше идеята, ако трябва да има още нещо, че ти ни събра, защото ние нямаме време да се видиме. Колкото и да ти е странно, той като си дойде в България се вижда с всеки друг, но не и с нас. И още взето от летището до къщата и това. Колата, каквото може да си кажеш. Нищо не си казваме в колата, кой как е децата, това и нищо повече. И ще ходим ли на концерт, какво ще гледаме, кой нов диск е излязъл.
има музика. Е, как донесох му новия диск на Мадона, айде сега. Е, хубаво, на три дни. Тя не ми се обади. Тя не ми се обади. И това си ти човека, който работи с интернет, да носиш диск. Да носа диск, аз понеже винаги само законна музика. Никога не свалям от интернет незаконна музика. Да. Не, не, това съм аз, не е той. И двамата сте в конспирациите, обаче. Да, например. В смисъл, последното, което за тебе четоха, че си информатор на Стратфор. Да, и аз го чета. Не, аз и там допълни, че олигарх с милионер, с милиардер. Да, но... не се обиждаме, милиардер. Милиардер. Милионерите вече са много, в България има ето вчера Форб 10, Форб 30, нали? Не, смешното е, че ако той беше информатор на Стратфор, те едва ли щяха да сбъркат информацията и да пишат, че е милионер. Защото предполагам, че си мултимилионер, но чак милиардер да ти кажа честно. Аз не вярвам. Когато стана дума за това, казах, че позитивните новини не ги коментирам, но тази новина е позитивна, защото там пише, той е богат, но не работи за руските спецслужби. А можеш ли да напиша, той е беден и работи и за руснаците, за... което щеше да ми е голям проблем в щатите. Може би руснаците напоследък плащат, знае ли човеки. Да, да, човек, толкова много, да. А той защо в конспирацията? Еми, защото беше арестуван, взеха му картини, влязаха... Не, СЕБОП ли влезеха? Коя? Влязоха едни 30-40 човека цивилни. Преди година и половина горе-долу или малко повече? На 27 май ще стана 2 години. 2 години ще стана. И искам ти кажа, че понеже си водиме дела, нали, между мен и държавата, между нашата аукционна къща и държавата, имахме само едно заседание до този момент. Само едно. Всичко се отлагаше. Сега ще имаме 2 април, после вероятно и май и така нататък. Трябва ти кажа, че се забавлявам, като гледам какво се случи в заседателната зала. Изобщо не съм наясно за какво става въпрос. Това е много дълга тема. Тук едва ли е интересно рано сутрин да занимаваме хората с това. Че продаваш не... Че е незаконен търг. Не, не, излезе, излезе. Излезе един... Не, че има открадната картина. Един човечец излезе, в момента министър някакъв, и излезе и каза в кулоарите на парламента, че има крадени и фалшиви картини. Такива няма. Нито крадени, нито фалшиви. Разбира се, сега доказваме, че нали, се страти не еди кваси. Което също е много интересно, защото се назначава комисия, тя се маха, назначава се 2, ами тя нищо не може да каже. Това кекс ли е, само искам да питам? Да, съвсем истински. Истински ли? Абсолютно. Ами не, може да е фалшив. Има поне един фалшив, чакай се. С гаранция, с платени авторски права. Да, да, обаче могат да дойдат сега тук комисия, ти кажа, че тук има Е 122 5 пъти. Така. И ще ти докажат. Аз пък докажам, че това си е кекс и е правен в фурната на среща. Е, за това се занимавам в момента. Само в смисъл, конкурент ли те удари тогава? Как си го обясняваш? По донос, както по времето на другара Тодор Живков, нали, съседа пуши и фърля фасове в двора, пише се, идват да го арестуват и му казват, им дига много шум след 10 вечерта, музика си пуска Deep Purple, примерно по ние години, сега чалга, и казват, този ни пречи. Общо взето е така, доноса го имам, смешен е. И той обаче не е като доказателство в съда, защото е донос. А това е сериозен бизнес ли е, че се разчистват по този начин смет? И те да знам, аз все си мисля, че помагам по някакъв начин на българската култура, не толкова колкото бизнеса, защото имам сигурно 10-12 хиляди клиента за тия 20 колко години. Колко е една картина на добра, значи най-висока добра цена ми? Кажи на търк, какво значи най-висока цена? Автор ми кажа. Какво си постигал? Какво си постигал на търк? Какво съм постигал? Да, да. И търговска тайна бих казал. Но, например има картини, които, да речем, около 1500% от цената им скача. Много е това. Но няма да е, в смисъл, ще е интересно да кажеш число, не казвай нито купувач, нито автор, нито нищо. Първо, купувачите не винаги ги знам. Да, има и поставени лица, които идват и си купуват. Въпросът беше за мащаба на бизнеса. Въпросът беше, да, наистина, за, и за това не, колко... Не, мащаба е малък. В България по принцип е малък. Мащаба е много малък. Но това не е СОП. Да. Има нещо много важно, което искам да уточна, за да ти е ясно и на вас. Като имате вкъщи картина от хикс автор, независимо кой е той. И нека той да е починал, защото живите в България ги смятат, че нищо не струват, което е много странно. Но той да е починал от автора. Точно така, за класиците. Но... взимаме картината и аз подписвам договор с вас. И вътре пише, оценяваме да речеме 100 лева. Ако тя се продаде за 10 000 лева, вие получавате 10 000 лева. Аз не взимам от това нищо. Аз взимам от купувача, както е по цял свят. Той дава процент върху цената. Между другото, Сотби и Кристи взимат някакви малки проценти, 27. Така. 28-35%, но под 26% не са паднали. Аз съм чувал нещо за 35%, да. Но, да, но не падат под 26%. Ние взимаме примерно 10-15% върху цената и от този марш всъщност работим. Нормално е, но пък искаме да предложим най-качествените неща на публиката.
Сега съм в безтегловност, както се изразяват някои. Мисля, ти сега не можеш да организираш търгове. Ми не ми дават разрешение, обаче не ми го дават писмено, защото ако ми дадат писмено, те нямат право да ми дадат писмено, че ми отказват, защото ще вземе да ги съда и тях. Министерството на културата говоря. Там е много сложно правно отношението и сега ми казват, вие сте в безтегловност, трябва да минат първо там вашите дела, да ви оправдаят и чак тогава вие пак може да кандидатствате, за да правим търгове. Мога да правя търгове с условности, ако не предлагам културни ценности по смисъла на закона. Да. Ясно. Сложна работа. Мога ли да ги върна към дядо ви, понеже беше много интересна визитката и хора ни писаха във Фейсбук. Разкажете за дядо, първо разкажете за фамилията Марковски, защо, откъде и как, и за дядо ви, който се знае, че е бил покровителством близък до Тодор Живков, вие сте номенклатурни внуци. Преди това беше близък до Тито. Между другото, това е много забавно, защото в този контекст, нали, в началото, който почна, той е лежал и е бил обвиняван и в царска България, и в Титова Югославия, и в посткомунистическа България. Тоест във всички строеве, които са били в последните 70-80 години. И Югославия лежал в Голи отток. И лежал концлагери и затвори в няколко страни, което е интересно като факт от биографията, но той е човек, е поет, който е основател на македонската азбука, литература. Първата книга на македонски език я издава той в София, разбира се. Тогава. Тоест, това се питам сега дали има македонски език или не. Ние, не знам кой ще кажа. Аз ще кажа нещо друго. Вие трябва да кажете, че има. Не, аз се шегувам обикновено и казвам като внук на Кирил и Методий, защото той е македонски Кирил и Методий. Също взето е така. Но е много интересна личност, защото и в Югославия, той живее 50 години на практика в Македония, а след това идва тук и продължава да пише на български, до тогава е писал на македонски. И в момента в Македония тече е много голяма дискусия за това той е ли македонски поет и това, че е писал след това на български, означава ли, че е български там, поет. Така, че... Можете ли да говорите македонски? Сакаш да си изборим на македонски? Ето, okay. Той е роден по-рано от мен. Ти си добре. Да, ти... Не, аз не мога. Не можеш. Аз разбирам всичко, разбира се. Но... Ето всички разбираме. Но това е едно и също. Да... Но ако питаш дали сме българи или македонци, ми е интересно първо той как ще отговоря. Българи не си ли си македонци? Това ми е много трудно да кажа. Виждаш? Но не си кандидатствал като... Не се чувствам. Си кандидатствал в щатите за виза като малцинство, нали, потиснато и интересна истината, аз се чувствам по-скоро американец, отколкото българин, македонец или някакъв друг европеец. Просто си представям какво ще ти пишат във Фейсбук, като кажеш, че си чувстваш американец. Това е едно от нещата, заради които не се чувствам българин до някъде. Защото българин винаги се притеснява какво ще кажат другите, нали, тук тихичко. В смисъл, човек се чувства такъв какъвто е. Аз съм гражданин на света, аз работя по целия свят, живея където си поискам. Какво работиш? Кажи, Занимавам какъв се си с... в момента, с какво се занимаваш? Занимавам как се с пари? Нещо, което се казва киберсигурност и публична политика в областта на интернета. Представлявам американски организации в основно Източна Европа и бившия Съветски съюз. И в тази връзка, между другото... Какви организации? И частни, и правителствени, и неправителствени, всякакви. Тоест всеки, който иска да има някакви отношения с бившия Съветски съюз или Източна Европа, рано или късно опира до мене, тъй като контактите са ми много широки. По въпроси, по киберсигурността по или киберсигурност, по някакви или по интернет политики изобщо. И между другото връзката с дядо ми да направя за първия въпрос, че той беше печатан много често в Съветския съюз на времето. И ми се случва сега, като хора да преговарям с руснаци, разни генерал-полковници, генерал-лейтенанти и всякакви такива. Те са на по 70 години, примерно сега 60-70. И казват, Марковски, да нямаш нещо общо, имаше един. Викам, да, дядо ти е, заповядай тук една чаша водка, дай да се почерпиме, нали? В момента, в който аз изпия една чаша водка, което много рядко ми се е случвало в живота, те буквално изпитват страхотно уважение, нали, към това събаря всякакви бариери. Руснаците добре, че са не много... те арестуват. Не, руснаците са много отворени хора. Който е важен, който не се знае толкова. Когато световното общество иска да освободи Венко Марковски от Голи отток и пишат писмо ОНЕТО тогава, тогава е без едно О, само ОН, пишат на народите, пишат едно писмо до Тито, и има една делегация при него да освободят политически затворници. Той казва, дайте списъка да видим на затворниците. И казва, тук не съществува името Венко Марковски, защото той е Вениамин Миланов Тошев в затвора. Но като го пускат и идва в България, това е много важен детайл, който много малко хора знаят, да не кажа единици. И тук го чакат, за да го
вземат както него, така и цялото му семейство. Ние по това време сме в Македония. Брат ми още не е роден, за да отидат в Щатите. Предлагат му да отиде в Америка. Но той остава в България. Остава в България. Единственият, който е против да остане в България, е Владимир Башев по това време. Но другите, министър на външните работи. Министър на външните работи, но другите казват, че трябва да остане. Да. Там, но това да, е друга... Да, но примерно Байтошев го казва, тук трябва да остане. Той става така като ябълката на раздора на границата между България и Македония, което е доста интересно и остава в България. Тъпо да се върне, той казва, че американец, аз съм българин. Не бих казал, че съм македонец, но казвам, че съм българин. И не е само това. Предпочитам да съм българин. Много ми е интересно да живея в тази страна, в този момент. Много ми е интересно. Като виждам какво се случва. Имаш да си връщаш не, няколко картини, предполагам, за това го казваш. Не, не, шикичко. Не. Сега не са мои, даш. Не, сега се сетих нещо, ще ви кажа една случка от януари. Излизам от среща в Софийска градска прокуратура и ми звъни телефона, една приятелка пита какво правиш. Викам, излизам от СГП. Тя ви казва, привикаха ли те? Вече. И веднага, аз казвам, чакай, първо, защо трябва да ме привикват? И второ, ако ме привикат, ще отида в щатското посолство, да не съм луд да отида в прокуратурата. Нямам никакво доверие на нашата съдебна система. Просто за мен е това, което се случва в България в последните 3 години някъде, е уникално. Хора, които нямат правно образование, с 3 семестъра завършили УНСС, задочници от ВИФА, твърдат за произволни хора, че те са престъпници. Те могат утре да кажат, Асен Григоров е престъпник и вестниците тиражират, че Асен Григоров е престъпник. Ако в Щатите се случи да излезе Обама или някой от неговите хора и да каже, Асен Григоров е престъпник, той утре няма да е президент, ще бъде импичнат, ще бъде свален от власт. Просто разделението на властите означава, че не може някой да слага етикети на хора, още повече хора, които са... А, това беше хубаво за етикетите, аз така свободни. Си имам с етикети, между другото, така че да ме знаят и в гърба. Как се чувстваш етикет? Аз съм криминално проявен, пуснат под гаранция, примерно, и такива глупости. Не мога на стари години такива неща да ми се случват. Разбери, че това е пълен абсурд, тази държава. Да, ти сигурно си водиш криминално проявление. Да, да. То всеки, в България всеки е криминално проявен, ако не е, ще бъде. Ако не е, ще бъде. Нали, знаеш, на компютрите, като излизаш извън България, има звездички, така наречени, кодове. Си дадеш паспорта или личната карта и те чукат там да видят. Иначе ти казват, минавай, нормално. Да. А, това го познава, минавай, обаче, като те чукнат там, има едни кодове и ти знаят къв си. А, това в някакви реални граници ти носи неприятности. Не само това, да, подават се документи по чужди посолства. Примерно казват, тук има едни особено опасни престъпници. Ние ги знаем, аз мога ги изборя и вие ги знаете кои са, да ги показват всеки ден по телевизията. Но между тях и аз съм вътре. Защо? Какво съм направил? Е, какво си направи? Еми, аз това питам да е. Това казвам, че не може един министър да излезе и да каже... Ако смяташ, че си невинен и сте атакували нарочно, сигурно си даваш отговор защо е при цялото това нещо. Аз се занимавам с прокуратура, нали, в момента. И ти казвам, че аз се забавлявам, честно ти казвам, защото нищо не разбират от тази работа. Това е абсолютно нова материя за тях. Това е много забавно, като гледам. Не ми е много забавно, защото... Не е във веселата гама, да. Не е във веселата. Върша странични неща. Но това, което съм направил, примерно добро, нали, няма го цигане да ме хвали, но това, което съм направил като добро, никой не го отчита. Голяма работа. Те зачеркват така с баденарката и викат, мани го той, или ти слагат етикета, комунист, каквото искаш, може да се. Цесекар. Комунисти ли сте? Цесекар също. Цесекар е кофти, да, наистина. Аз съм съгласен. Аз имам теория за... Както и да е, няма да казвам каква теория е. Свързан с червения цвят и така нататък. Комунисти ли сте? Е, не, аз не съм. На мен ми е отказано да стана член на партията. 88-ма година в казармата ми казаха, че съм перестройчик и демократ. И не съм достоен да бъда член на тази партия. Аз казах, че тогава като не искам. Аз съм аполитичен. Изобщо не ме интересува. Не ме интересува човека от коя партия. Разбираш, мен ме интересува човека, а не от коя партия. Но сега съм фен на Бойко Борисов и на Цветанов. Държа да се го казва в ефир. Това го казвам публично винаги. Ама ти беше кандидат за кмет 2003 година от социал-демократите. Да, на Йордан Михризов. Да, това какво беше? И тогава, между другото, покойният наш приятел Илия Божинов се караше много с Сергей Станишев, защо не съм кандидат на БСП, тъй като това щеше хем да обедини социал-демократите. Но ти си по един или друг начин си свързан с БСП. Да. В смисъл, разпознавате там хора. И с
на Костов, това беше с ДСБ. No. Не, чакай сега, с ПСП си странно оплетен. Да. Хем Станишев ти е бивш кум, да. Дома ли бивш кум? Е кум? Да, кум си е, да. Хем си съветник на Първанов там, да, по твоите въпроси. Да, бях председател на един от неговите съвети. Въобще си малко в разкрачено положение. Нещо, в смисъл, аз съм, значи, ние, това е интересното. Примерно 2001, когато още бях в България, ние лятото правихме кампанията на СДС за парламенталните избори в интернет, зимата на Първанов в за президентските. Ема едната може да си е правил с сърце, пък другата служебно. Не, то няма сърце. В смисъл, България е толкова малка, както знаем, другаря Костов каза, че всички сме братовчери, че в един момент всичките тогава поне нямаше изобщо и знания как да се прави кампания в интернет. Ние бяхме единствените, които можеха да го направят. Но да, ма това на професионалното поле. На личностно поле мога да кажа, и това го казвам и във Фейсбук публично, Костов е пич. Така. Сергей Станишев беше най-успешният десен премиер на България. Така. Защото вкара в страната. Не, вкара в страната. Не, като се замисля, няма друго правителство, което да е сложило 10% данък върху фирмите и 10% плосък данък. Да, бе, плосък, то това са чисто десни мерки, няма друго правителство, което да остави 8 милиарда резерв. Много са добри. И да ви напомня, че отвори досието. И отвори досието. 9-та година работих в Македония. Беше доста интересно в македонската телевизия. Бях продуцент на нещо там и други неща правих в Македония. Сещам се тогава, че тук беше доста тежко положението с бизнеса. Не знам дали помниш 99-те неща, така и гонения, сериозни. Да. По фирмите едно друго влизаха, казваха това не може, но не може. Гледам, че така макартизма се завръща обратно в България. Защото в момента е точно така. Какво ще каже някой горе, дел се смахи на чакат всички, да дойде Господ, каже нещо и чак тогава може да продължим напред. Което е цигулена работа. Да, и аз го забелязвам от чужбина много често. В смисъл, има неща, имаше едно интервю, давах за един от големите, да не казвам кое изданието, но седмичници, и ми казаха, ни редакторите помолиха всичко за Цветанов да отпадне. Викам, а за Борисов? Не, за Борисов може да остане. Което в мен ме шокира, но викам, по-добре да го пуснат, отколкото да не го пуснат, и го пуснах. В Македония ходите ли ти, като каза работа? Не съм ходил от тогава. Аз ходя от време. Разпознават ли ви там като... Не. Мене да. Мене да. Като Марков. Като Марков. Не, там си издават... Не, смисъл, дали тая история с дядо ви още... Да, или сега по как време... Как пишат книги? Има всяка година излизат книги. Човек има восъчна фигура в музея на съвременното изкуство в Македонскопия. Между другото е с дрехи от концлагера, което също... Да, пише жертва на комунизма. Там пише жертва на комунизма. Него мен не разпознават, аз поддържам връзки с македонското правителство, защото им помагам в някакви области също. И те са, между другото, много... В смисъл, младите хора въобще не се интересуват от история, което е много правилно. Да. Ние в България, за съжаление, и не само в България, и други източноевропейски страни, живеем винаги с историята и винаги обясняваме какво велико минало имаме. Никога не искаме да кажем какво ни е сегашното. Сега чух един журналист да препоръчва на новия министър на економиката, извиня, че те прекъсвам, да, като преговаря за цената на газа да намали, да каже, че те ни били освободили. В смисъл, нали, какви категории работят. Значи, няма друга, освен тези източноевропейски страни, които живеем в миналото, всички други хора живеят в настоящето и искат да си устроят бъдещето. Само ние гледаме назад. Това е много кофти. Ти като българин, понеже не си определи като българин, не можеш да бъдеш аполитичен. Не ти вярвам просто, като казваш, че си аполитичен. Не ме интересува изобщо. Ма гласуваш ли? Не. И не те интересува? Не, ходих. Веднъж сега ходих на изборите за президент. Това беше едно единствено. Отида да дам един глас, като не съм гласувал 90-та година, когато тогава, ако помните, Желев и Семерджиев станаха съответно президент и вицепрезидент. Значи, колко са години са минали. Това дълго време бе. И от тогава не съм гласувал. Прочутите 20 години. Да. Какво мислиш за гласуването в интернет? Аз съм един от привържениците на това да се гласува, защото това ще позволи всъщност България да има нормални избори. Ако тия 2 милиона души, които напуснаха страната в последните 20 години, могат да гласуват, ще елиминират гласовете на част от хората, ще ги балансират по-скоро, не елиминират. Ама като специалист по киберсигурност, като казваш, да, че е сигурно. Да, разбира се, Естония гласува вече години наред. И то във всякакви избори. Според тебе политиците могат ли да печелят избори чрез Фейсбук и Twitter и други социални мрежи? Гледам, че се опитват нещо да правят. България. Уточнявай, въпросът е важен. Да, България, граждани на света, извинявай. България политиците, както се вижда, могат да печелят избори най-вече, когато си отворят устата и почнат да говорят, защото тогава лъжат.
Тоест те печелят изборите, обещавайки някакви неща, които всъщност не могат да бъдат реализирани. И аз мисля и се надявам, че следващата година Бойко Борисов ще спечели достатъчно мнозинство, за да сформира нов кабинет, защото народът трябва наистина да си живее хубаво нещата, трябва да стигнем до дъното и чак тогава ще почнат да се оправят. Не, сериозно те питам. Е ли това, сериозно не ми отговаряш. Е ли това някакъв инструмент да го ползват ли да не го ли ползват? Инструмент е, лошото е, че малко го ползват. Тоест малцина са тези да, политици, които го ползват. Да, ние сме коментирали. Те отварят акаунти, отварят блогове, после не ги поддържат. И после не ги поддържат. Да, и това е тъпото, защото те не, има няколко, между другото евродепутатите са най-най в част в момента. Може би, защото все пак прекарват голяма част в Брюксел. И ползват много активно и Фейсбук, и Твитър, но в България се видя, между другото, покрай протестите януари месец, че когато каузата си заслужава, хората излизат. Промяна на политиците е, че не могат да предложат кауза, която да си заслужи. Мнението ти за шистовия газ? Ами, за проучванията съм за. За добива обаче съм против. Това е американски гражданин. Не, проучванията... Не. Да. Виж, това беше в кръга на шегата, между другото, но... Ако някой мен може да ме... Между другото и в интернет непрекъснато имахме даже с Валерий Найданов от 24 часа спор, ме обвини, че съм русофоб, защото не съм празнувал 3 март. Нали, има неща, които аз се чувствам по-българин от много българи, които живеят в страната и не се интересуват от това какво се случва, искат да си намерят начин да емигрират. Аз това съм го направил, нали? Знам колко е трудно, навън и не може мен да ме убеди някой, че навън е по-лесно, отколкото в България. Кой е големия въпрос на България според тебе? На България ли? Ако има такъв въпрос. Или въпросите са къса лични памет. За всеки. За мен е късата памет. Изключително къса памет. Те не знаят какво се е случило преди 3 дни. За съжаление. Общо казвам. Много къса памет. Ето виж, аз съм много лаконичен. Като каза памета, се сещам едно, мисля, че твое интервюто или текст в сега няма значение. Една интересна случка, как някакъв човек отива при вашия дядо и иска апартамент. И той му съдейства, след което ти ли го разказваш? След което този човек, казваш, че влиза в политиката, но, става... На голямо ниво беше той, да. Кой е той? Няма значение кой. Няма никакво значение кой. Пак е къса памет. Но това е част от късата памет. Не става дума за следното нещо, че той след това излезе в Демокрация вестника на първа страница, да каже, че връща апартамента, даден му от комунистите. Пък направи пътечка там, трябва ми за този апартамент. И на един коктейл го видях случайно, понеже вече не ходя по такива места. И му казах, как е, викам, апартамента от дядо ми подарен. И той много се смути. До една седмица гледаше бързо-бързо да го продаде, разбира се. Това с апартаментите в България явно е някаква мания, нали? Непрекъснато се говори. Аз познавам хора, които мерят нещата в апартаменти. Да. Това вика струва половина апартамента, това струва 3/4. Е, това е част от прехода останало. Част от прехода и, нали, както... Културата. Да. От културата ли? От културата не да говориш, защото не дай да говорите за култура. Уиски няма, пура няма, на маста ви говорите за култура. Айде, колко информации излизат за употреби с стотици милиони и с милиарди едва ли не в България? И коя обаче информация за потенциална злоупотреба тиражира 3 години? 6-те апартамента. Мисля, много по... Тук изобщо не коментирам вярно ли е, не е ли вярно и така нататък, но обозримото и апартаментите, значи, и недвижимата собственост фърлиха просто... Ти можеш да си го визуализираш, да си го представиш, като милиони трудно... Това е много интересно, защото в Щатите аз го наблюдавам много. Там, ако някой политик сгази лука, ако е свързан с някакви корупционни дори съмнения, той просто няма бъдеще. Те го хващат. Вижте за какво става въпрос на Даунинг Стрит, примерно, и кой от нашите медии каза нещо, нали? И какво се отрази в нашата преса, нашите журналисти, какво каза за този страхотен скандал в Англия? Никой нищо. Добре, че интернет да може да четем какво се случва по света. Но, така, той за немския президент е там и неговите мина някакси... Да, напусна поста си заради това, че беше оказал натиск върху журналисти да не публикуват статия за него, че някакви разходи там направил неправомерно. Окей. Много ви благодарим, че бяхте гости. Нищо не си взехте. Нещо са фалшиви. Нещо. Имате ли експертиза? Поне пред хората. Но сега, докато тече рекламата, можете да хапнете, а ние да не вземете да превключвате по други канали. Рекламата е кратка. И е душата на търговията. Добре, айде така да завърша. Давайте реклама.